това изпада от турнамент завърши. Ето и наградите. Тези прекрасни асистенти ще тегнат томболата. Има награди от Black Crown, Буис, Абсолют Про, Али Нобър. Няма значение. Започваме с томболата. Но не забравяйте, се запишете за следващия, който е 22 юни. Ще има нова категория, смесени двойки, мъже с жени. Ако има сингъл жени, предлагаме услуга на един мъж под наем от Амикспорт. Между 20-22 и така да започваме с томболата. Да. Буис годишна застраховка за обулка за спортисти. Аля Яди. Аля. Годишна страховка на Буис. Но никога не няма. Аз съм на процент с нея, няма страшно. Ще дадеш ли? Нади, той ме се седа. Добре, попълва ти си, трябва да отидеш в офис на Буис и дано да не си я ползваш никога. Втора награда. Спорт и добавки в Абсолют Про. Ето за един отбор. Владо Иванов, Мартин Соколчев. Мартин Соколчев, с майки нямаш. Следващите веднага. Никола и Юри. Ето! Много готино за енергия ще се принеса. Благодаря. Тупаров. Ето е Тупаров. Спечели. Чух само той. Спечели. Не бе. Готини добавки на Владо, който прави. Аз чух само той. Ще се раздава ваучер за безплатна тренировка 1 час. Спорт плюс профи треньор, малко да дигнете формата. От Амикспорт. Стоян Гаков. Фидал. Те имаха нужда. Светозар Стефанов и Светослав Бръмчев. Няма ги, следващия. Мартин Климентов, Николай Недялков. Това е съдобни където. Няма колега. Добре, вама да знаеш. Добре. Окей, мерси. За малко по-приятна награда една бутилка бяло френско вино. Михаил Попов, Калуян Лилов. Франсуа и Хари. Франсуа! Няма го. This is what they wanted to win, huh? French reserve wine. Special one. Thank you. Където има бяло, има и червено вино, дайте една бутилка червено вино. Най-добре сега. София. Ина Симона. Борислав Симоновски, Марио Димитров. Няма ги. Георги Нушев Никола. Стоян Зишински, Григор Атанасов, Иван Дойчев. Няма ги. Точно това, Ванко беше тук нищо няма. Галин Молов, Андрей Стойчев. Няма ги. I think we can give it to Стоян. After 5. Петър Козарев, Николай Николов. Чакай малко, къде? Вие не сте отвънка? А кой е? Тук ли си? Няма ги. Който е тук? Който е тук? Само той играе. Значи следващия. Костадин Пешев, Станислав Димов. Кари Рапов, Светослав Стойчев. Няма ги. Добре. After 10 you give it to Стоян. You give it to Stoyan for organization.
Следваща награда. Ваучер, 2 часа корт от Advent Life. Франсуа и Даниела. Браво, Дани, браво. Да. Винаги са първи. Още една буин за страховка. Кристоф и Стефан. Ваучер от Авик Спорт. 1 час с профи треньор. Димитър Гоклен, Денис. Лео, Тихомир. Кой? Тренировка с треньор. Не. Корт. Аз и Аля. Честито! Я да видя. Покажете на камерата. Next one. Health test от Advent Life. Лъчезар Богдан. Покажете на камерата. За легитимност. Ален и Александър. Кой е това? Това е пакет от мъжни спортове в Advent Life. Това е за твой партньор. Мерси много. Следваща награда. Абсолют про спортни добавки. Александър и Денис. Петър Козарев. Благодаря. Няма проблем. Стефани Росен. Спортни добавки. Добавки. Тестове ли са това? Не за време, тестовете взеха по-млади. Тебе трябваше да ги знам преди мача. Инак един Red Bull 32. Другия път преди мача, ако искате да спечелите. Има един ваучер за Али Йога студио да разтеглите. Ето това е интересен ваучер. За йога. Павел Андреев, Александър Стойнев. Павка! Йога. Следваща награда. 2 часа корт от Advent Life. Мартин Стефанов, Йордан Иванов. Това пак са 100 лева. Мария и Мария. Александър и Денис. Тук са. Няма ни. Той Сашо се отказа от панела, така че. Стефанов и Бръмчев. Те стръгна. Станислав Ангел. Георги Ганчев и Георги Стоянов. Да. Калин Дончев. Ти за тебе заслужаваш. 2 часа безплатно. Извини, хубава награда. Добре, че последните си. Следващото е 1 час корт с треньор. Професионален треньор. Профи треньор. Нико Николов, Мартин Александров. Не, Той нали? има нужда от тренировки, не може да играе с стъклото. Трябва да го тренировки. Стоян Андреев, Владислав Спасов. Ти ще спечелиш да усещаш. Виктор Колев, Павел Банчев. Браво! Хубава награда. Това е за вас двамата, може да ползвате. Част с треньор. Супер. Корт и треньор. Идвате тук, обаждате се предварително и ще може да се възползвате. Супер, мерси много. Още 1 час корт, пак с профи треньор. Емил Нейков, Александър Дионисиев.
Вало Трифонов искам да спечели. Тренировка с треньор. Сакса и Валю. И последно, което стана са 2 часа корт. Тренинг корт. Евало Цонев и Денис ги няма. Айде, Дилан Янев, кажи без да четеш. Няма, Калин Дончев и Ади. Има. Благодаря на всички. До следващия турнир пак. Ами на здраве. Всеки каквото се случи. Някой повече. Ти в идеята ще се много часа. Но вече много яко. Може да пиеме ли? Наполовина отгоре.